така, нека този поздрав да звучи много специално от Сурайката за него. Най-якия, най-силния, с най-голямото сърце, за най-добрия приятел, за най-добрия човек, за Невен специално. Нека да е жив и здрав. За Невен чувам да говорите, че тарикат много забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Невен ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в тоя свят. Има жена, еталон и най-красивите деца. За Невен чувам да говорите, че тарикат много забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Невен ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в тоя свят. Има жена, еталон и най-красивите